अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Обещания Месия алейхиссалату вассалам е получил откровение, че ла илаха илля ана фаттахизни вакила, че няма Бог освен мен и да мислиш, че аз съм повелител на теб. В това откровение Бог е казал на обещания Месия алейхиссалату вассалам, че да не се обърнеш на другите, твоите всичките работи аз ще поправя и твоите работи ще бъдат вършени от мен. И аз ще наблюдавам всичките тези твоите работи и аз ще помагам на теб с всичките средства да бъдат вършени тези работи. И ако ти мислиш, че аз съм твоя повелител, и когато аз съм направил, че ти да служиш на религията, тогава не се притеснявай. Аз ще върша твоите всичките работи и аз имам сила и да върша тези работи. Обещания Месия алейхиссалату вассалам също е тълкувал това откровение, че наистина е Бог, който Allah казва, че той е всемогъщ. Това означава, че да мислиш на мен, че аз съм всемогъщ и да никога да мислиш, да не мислиш, че другите ще помагат на теб да бъдат вършени твоите работи. Затова откровение обещание Месия алейхиссалату вассалам има страх в своето сърце, че може би, че в очите на Бог, че моя джамаат не е достатъчен, че Бог да се обърне към моя джамаат, така той каза на своя джамаат, че това е тълкувание, откровение такъв, че всеки човек от джамаата трябва да помни, че
Бог не се нуждае от вашата помощ за своята религия, той е достатъчен. Нито той се нуждае от вашите жертви. Когато той е направил този джамат и той може да помага, той каза на своите членовете на джамата, че вие ако имате възможността да служите, то е благословите на Бога за вас. Затова членовете на джамата разбраха това и да получават благословите на Бога, да помагат на мисията на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Те винаги бяха готови да жертват за парите и за другите неща в неговия живот. И така и след неговия джамат. И те така направиха, че не мислиха, че тези жертви са за другите. И когато те имаха възможността да жертват, те бяха благодарени на Бога. В това откровение също Бог казва, че след него хилафът ще винаги гледа, че да се молят пред Бога както трябва и уповавайки в Бога и винаги търсим помощта от Него и ще уповаваме в Него, тогава Той ще улеснява нашата работа. Всичките работи Той ще поправи и да вършим тези работи, ще ни даде средства, иншаллах таала, с помощта на Бога. Както преди ви казах, че гледахме как Бог е помогнал на джамата. Бог той сложи в сърцата на хората, на хамдите да ятват. И в джамата има система за възпитанието. Има различни неща, в които хората участват и дават много добри примери за ятва. Две неща, които се казва техрикат, техрик еждид и вакф еждид. Вакф еждид преди беше само в Пакистан и след това беше за целия свят. И след това и разшириха работата и много добри примери за ятва от членовете на джамата те показаха, както хората от Ахмадия джамат знаят, че в Пакистан, когато започна този техрик и от селищата и за далечните места за възпитанието на членовете и за проповед, тази работа започна чрез вакф еждид и след това за целия свят, когато беше дадена тази работа, тогава само беше заради тези работи за особените места и харчихме пари. В началото, когато започна тази работа, беше в Индия и след това включи Африка и за далечните места за възпитанието и за проповед. Един млад момче пита мен, когато вакф еждид има за целия свят, тогава каква е нужда за техрик еждид? И може би някой друг ще има такъв въпрос, защо тези две работи вървят заедно.
както преди ви казах, че вакфе джадид е за особените държави и за да харчим тези пари там, за богати и западните държави, които те плащат данък за вакфе джадид. Тези пари харчим в селищата на Индия. Втория халиф, когато прави тази работа за целия свят, тогава богатите държави включиха в тази работа за вакфе джадид, че те да помагат за парите с Кадиян и за селищата в Индия. С Техрик джадид харчим пари във всяка държава, откъдето те се нуждаят помощ от център, там изпратим тези пари. Чрез вакфе джадид има различни програми, които в неразвитите държави работим сега. И в началото на януари месец или първия или втория петък започваме новата година и за това ще говоря за вакфе джадид и ще казвам за новата година и ще ви показвам нещата от следващата година с благословите на Бога, че започва свърши 51 година за вакфе джадид в декември месец с благословите на Бога. Бог е дал на възможността, че те жертваха 6 милиона и 800 хиляди повече от това пари в пътя на Аллах. И от следващата година те дадоха 600 хиляди лири повече от миналата година. И Пакистан е на първо място, където събраха най-повече пари. И за позицията на другите държави ще искам да ви кажа повече за вакфе джадид. Както ви казах, че през 1915 година, че 6 милиона и 800 хиляди британски лири събрахме. И тези държави, които не са развити, те също плащат този данък и харчат също. И този пари остави там, третата част остави също там. И другите пари, две части, както четвъртия халиф каза, че те една част от останалото харчим в Индия и една трета, последната, харчим в Африка и в другите държави. В Индия до сега в тази година построихме 19 нови джами и ще построим още 2 джами и 23 и къщи за мисионерите построихме и 4 ще построим. Освен това в Кадиян и за място за годишното събрание и за другите проекти харчихме в Непал. Непал също е свързан с Индия. Там вакалат Табшир помага, контролира. В Непал построихме 2 джами и така и центрове за мисионерите построихме. Джамиите и центрове за мисионерите, те особено построим в един джамаат в Индия. Нашите хора отидоха в един джамаат в едно село и хората казаха,
че от отдавна ние станахме Ахмади и нямаме джамия и нямаме център за мисионер. И противниците казаха, че Джамаат Ахмадия съвърши тук, нито в провинция Джамаат Ахмадия няма полза да сте Ахмади. И така много в миналото хората, които останаха Ахмади, те не бяха свързани, докато няма джами, няма центрове за мисионери, нито учители, хората отдалечават. И хората някои питат, че къде отидоха толкова Ахмади, защото те не бяха свързани. И затова правихме програма, където има джамаат, където хората стават Ахмади и стават повече Ахмади, там трябва да построим джами в Африка и така и в Индия и така и в другите държави да построим центрове за мисионери и другите работи и където харчим пари. През тази година в Индия имаха класове за възпитанието, в които много хора участваха и там харчихме пари. Учители, които само в Индия работят, мисионери, 1127 мисионери работят там. Много пари трябва да харчим за тях. И в Африка в 26 държави на Африка там локалните учители са повече от 1600 в селата. Там също построихме къщи за тях. И където няма къщите за тях, ако искаме да джамати да бъдат твърди, тогава трябва да има там учители, религиозни учители. Колкото е възможно, трябва да опитваме да ги помагаме, където не може да построим нови къщи, там под наем вземаме къщи. Така 372 такива джамати има, където под наем взехме местата и там са учители, които помагат тези джамати. През тази година 130 нови джами построихме в Африка и 47 ще бъдат построени и 95 още ще построим през тази година. В 18 държави в Африка там повече 82 центрове за мисионери построихме и в 13 джамат държави ще построим в Африка. За възпитанието на новите Ахмади направихме семинар и класове и повече от 2000 места направихме тези класове и 37,000 бяха тези курсове и повече 100,000 новите Ахмади участваха в тези програми и 1132 учители станаха нови и новите Ахмади да бъдат част от джамата. Такива класове за възпитание и за семинари направихме и така и много ходжи, които стават Ахмади и на тях също трябва да възпитаваме. Има и класове, курсове за тях. Както ви казах, че новите имами също участват. Има курсове за тях от една седмица до 2 седмици. И в различните времена през година харчим тези пари за тях, за храна и за спане. Тук тези репортове гледах, че
Буркина Фасо и Найджер трябва да дадат повече внимание за тази работа. И сега ще разказвам няколко неща за онези, които участваха в тази програма. Че преди казах толкова ятваха пари. Сега ще ви казвам колко хора участваха в това. През 2010 година бяха 600 000 хора. След това няма възпитание, докато те не участват в системата на данък. В тази година с благословието на Бога, онези, които участваха, те са повече от 1 милион и 200 000 хора. Но има и сега много работа, както ви казах за данъка. Хората да трябва да участват. Освен това, Аллах казва, че вярата няма да бъде твърда, няма да стане твърда. И системата на данъка е такава система, че онези, които жертват данъка, те получават благословието на Бога. Няколко разкази. Примери ще ви казвам. В Танзания нашия мисионер пише, една нова жена, която стана Ахмади, само един месец преди тя стана Ахмади. Когато тя знае за благословието на Вакф Джадид, тя каза, че нямам пари сега, но годината се свърши, че искам да получавам тези благослови, изчакайте за мен. И така тя се върна от дома си и взе яйца и даде в пазара. И така 2000 шилинг тя даде по пътя на Аллах. Само преди един месец тя стана Ахмади. И така тя се чувства, че този чанда данък трябва да плаща. И така и една друга жена, тя също нова Ахмадийка. Тя каза, че няма нищо, беше в дома за храна, но нейният един брат беше. Някой трябваше да върне нейните пари и от много време той не връщаше нейните пари. И когато тя плати данъка по пътя, той се обади на нея, че искам да върна твоите пари. И така това беше много пари, 3-4 пъти повече от колкото тя даде по пътя на Аллах. От Гамбия една жена, тя също прави бейт преди 2 години. Тя беше се омъжи преди 10 години, когато миналата година тя когато тя плаща данъка по пътя на Аллах за Вакф Джадид, и тя пише писмо на мен, и така Аллах благослови на нея, и тя сега има близнаци, 2 деца. Тя казва, че сега мисля, че какви са благослови свързани с този данък. И така и от Гамбия Амир Сахиб пише, че един приятел от едно село, той беше болен от 1 година. Той не може да ходеше, нито може да работеше, можеше да работи и беше много беден. И когато им казахме за чанда Вакф Джадид, той имаше само 5 деласи. Той само имаше тези пари и така 5 деласи той даде по пътя на Аллах. Аллах така благослови на него. Онзи човек, който не може да вървеше, сега той такъв, Аллах му е дал лек, че сега той е земеделец и има много животни при него. Той много има благослови от Бога и има много хубава реколта и много хубави животни има сега той.
от Гембия също Амир Сахиб пише, че една жена, нейният мъж изчезна преди 7 години. Тя беше много притеснена и хората казаха, че може би той е мъртъв, защото 7 години той не се върнал дома. Когато те отидоха за данъка в Фездейт при нея, тя даде 5000 местни пари и след един месец даването на тази жертва по пътя на Аллах, тя беше много спокойна. След 2 месеца нейният мъж се върнал дома, който за няколко причини имаше проблеми на такива места, където той беше в много трудности и така нейният мъж се върна и Аллах е благословил на тях със една дъщеря. От Финланд един човек каза, че миналата година 510 евро имах обещание и казах, че нямам пари за това, само 100 евро ще дам по пътя на Аллах. Той каза, че Аллах така наказва на мен, че моята кола развали по пътя и отидох в workshop и когато дойде сметка за поправяне на колата, точно беше 510 евро. Така той мисли, че той Аллах е дал на мен урок и така той плати всичките пари 510 по пътя на Аллах в Дждид в Сиера Леон. Една жена, която е ръководителка на училище, нашия мисионер каза за данъка, тя каза няма пари. Тя каза, моя един брат стана християнин и той беше ядосен от мен и също казваше, аз също да стана християнка. Той изостави на мен. Тя каза, че аз плати пари в данъка. Един ден той се обади, че ти можеш да станеш мусулманка Ахмади, но аз ще помагам на теб. И така той изпрати пари на нея. И така тя свързи със своя брат и така и Аллах дал пари на нея. От Индия пишат един мисионер. Един човек отиде да купи бижутите за своя дъщеря и когато той купуваше, седеше там, той слуша зов за молитвата и той каза, че след молитвата той ще се върне за петичната молитва. Когато той отиде в джамията, той слушал за новата година за чанда за Техрик Дждид. Той слушал моя проповед там и там също имаше пример за една сляпа жена, как тя жертва своите пари по пътя на Аллах. Тези неща действаха по неговото сърце и той тези пари, които той взел за бижутите, той след молитвата плати за чанда вакф Дждид. Когато излиза от джамията, той каза цялото нещо на своя жена. Тя много се радва. Тя каза, че слушайки петичния проповед, аз също мислех, че ние ще плащам тези пари по пътя на Аллах и Аллах ще даде пари за нашата дъщеря. От също Индия пише един друг човек, от едно село от Юпи, един Ахмади. Той отиде в неговата къща за вакф Дждид. Той каза на своята жена, че Байрам ще дойде и аз имам 200 рупи, че ако искаш ще купиш дрехи или да платиш по пътя на Аллах. Тя каза, ние ще платим по пътя на Аллах. След няколко месец, когато пак отидохме в неговата къща да вземаме данък, той каза, от когато дадох данъка, преди нямах работа, но толкова сега благословите на Бога имам, че много работа имам.
и много пари също имам. От Индия също. От Ориса, Джагатгири място. Един човек взел пари от другите и така той скриеше от хората и отиде в Хайдрабад. И хората отидоха при него и мисионер отиде при него и каза за важността на данъка и той плати своя данък чанда. И след това той каза, толкова има благословие от Бога, че започна неговата работа и Бог толкова пари на него дал, той се върна всичките пари на хората. Той каза, сега той купи нова къща. От Бенгал инспектор пише за Вакфедид, че един човек от един джамат стана 10 години преди Ахмади. Винаги той плащаше много хубава данък. През тази година той каза, че имаше операция на моята баща, харчик 100,000 рупии там. Той плащаше 22,000 рупии. Че той каза, че 17,000 ще плащам тази година. Но когато отидох там да вземат пари от него, той плати целите пари 22,000 и така Аллах благослови на него. И така Аллах сложи тези неща в сърцата. Ако вие ще ятувате по пътя на Аллах, ще вземете много благослови от Бога. От Моришия Сайдин Ахмади той казва, през 2015 година, когато слушах в петъчния проповед за Вакфедид, той каза, че мислих, че никога не плащах този чанда и обещах на Бога, че ако ще имам работа, тогава 25,000 Моришин рупии, които са 500 британски лири, ще дам по пътя на Аллах. Той каза, след няколко дни, че имах една работа за 500,000 рупии. И така, Аллах дал на него повече от 20 пъти. И най-първо, когато той получил тези пари, най-първо той плати по пътя на Аллах. От Бенин, Африка, един много праведен Ахмади, Кадур Сахиб, той е младо момче, 16 или 17 годишно момче. Той работи и така плащаше пари. Неговия брат беше много болен. Опитваха да го лекуват в големите болници, но нямаше лек. Той е написал писмо за мен за молитвата и сам той също се молеше за своя брат. И след това 1000 франк той даде за чанда по пътя на Аллах. Той каза, че особено дадох тези пари по пътя на Аллах. И след това Аллах е дал лек на неговия брат. И хората казват, нашия мисионер, който работи там, че ние казахме на него, че твоя брат е болен и ти се нуждаеш от пари. И да харчиш тези пари за Аллах, но той харчи тези пари по пътя на Аллах и Аллах благослови на него. От Бенин един човек пише, приятел, че той постоянно даваше пари по пътя на Аллах, че 4 декември много кръци дойдоха, които крадеха животни от другите села. И така и тази група дойде в нашето село с оръжията и взеха всичките животни. И когато те излизнаха от нашето село,
и духа толкова силен вятър, че всичките животни тичаха от тях и неговите всичките животни, крави и другият допитък се върна в селото. И когато той каза на хората, че всички тези животни, които се върнаха обратно, то е заради мен, че аз постоянно плащам парите по пътя на Аллах. Вижте в далечните места в Африка, как те вярата им увеличава. В Австралия секретар в кредит пише, една жена, когато тя слуша проповед за тя много мисли и тя веднага плати $2000 по пътя на Аллах. И така едно дете той пише, че говорихме за помежду си, той слушаше на нас, това дете. След малко той се върна и със своите джобни пари. И той каза, че $200 са от мен за пътя. Амир Сахиб Норве също пише, че една нова жена в Норве, когато тя слуша за този чанда, тя веднага плати $200. Тя каза, че онзи ден, когато платих, дадох тези пари по пътя на Аллах. И на същия ден моя шеф повика на мен и увеличи моята заплата 200 лири. Всеки месец получавам тези 200 лири повече в моята заплата. Конго Киншаса един приятел, който сега стана Ахмади, когато той знае за системата за данъка в джамата, той веднага плати. Този нов Ахмади казва, че когато платих данъка, моята работа стана много хубава. Но от когато дадох да дам ятвам по пътя на Аллах, имам такива благослови от Бога, сега имам много допитък и имам земя от Германия. Национал секретар пише, че беше един семинар, където беше дошла една нова Ахмадийка. Тя каза, че след този семинар тя плати €400 в кредит. Тя сама в семейството Ахмади има проблеми. Нека Аллах да решава нейните всичките проблеми. Амир Сахиб Канада пише, че един младо момче, той плати в Humanity First $25,000 за бедните хора, които дойдоха от Сирия за тях, и каза, че да не казвайте моето име на никой. И когато казахме за вакф на него, той малко пари ще дам, но когато дойде време да плащи, тогава той много пари плати в този чанда. Един нашия мисионер от Гана пише, че един човек стана Ахмади, преди беше християнин. През Рамазан изгаряха много магазини и неговия магазин също беше изгарен от този пожар. И хората казаха да вземеш кредит от банка, да работиш отново, както другите опитваха, но той каза, че моя Бог, Аллах е достатъчен за мен. Той знае, вижте, когато той стана Ахмади, колкото има силна вяра, че уповава в своя Бог. Че щом Бог казва да не вземе такива кредити, където има лихва, и другите Ахмади помогнаха на него. И джамаат също помага на него. И така той започна отново своята работа.
че Бог е сложил толкова благословие в неговата работа, че когато започна нова работа, той започна да даде повече данък по пътя на Аллах. Аллах е дал толкова благословие в неговата работа и бизнес, в новия магазин, че така върви неговия бизнес, че толкова пари има сега в един месец, който преди той в 6 месец нямаше. Неговата жена също беше болна, сега тя също има лек. Това е плод от този данък, който той е платил по пътя на Аллах. В един хадис традиция пише, че дадете, ятвуйте по пътя на Аллах от своите чисти пари. Как Аллах му е дал този плод? Че той каза, че няма да вземем кредит от лихва. И така той започна от чисти пари своя работа. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че когато ще платите харчите по пътя на Аллах от чистите пари, тогава ако ще бъде само една форма, това ще стане един голям и едно малко животно ще стане като голямо животно. И Аллах така увеличава парите на онези, които харчат. И тези примери Аллах показва на членовете на джамата в нашето време. И освен Пакистан, другите държави тази година първо е Британия, Великобритания, второ Америка, Германия трето, Канада четвърто, Индия пето, Австралия шесто място, Индонезия седмо и Мидъл Ист и така Белгия девето място и Гана десето място има в света. И заплащане на пария, че в локалните кранси Гана е най-първо място и след това Америка и след това Великобритания. Големите джамати заплащане на парите Америка и Мидъл Ист и Швейцария и Британия и Австралия, Белгия, Германия и десето място има за Канада. Както преди ви казах, с благословите на Бога, че 1 милион и 200 хора, повече хора участваха в този данък система. Те са повече от 600 хиляди от миналата година. И хората, които участваха през тази година в Африка, най-първо Индия, Канада и Африка, там повече хора участваха. Най-повече в Африка хората участваха в Камерун, Гина Конакри, Найгер, Буркина Фасо, Мали, Бенин, Танзания и другите държави. За чанда за първите три джамати Лахор, второ място Рава, трето място Крачи. За провинцията в Пакистан Фейсалабад, Исламабад, Саргода, Гуджранвала, Гуджрат, Мултан, Умаркот, Нарвал и така и Бахавалпур и другите. За децата първо място Лахор, второ Крачи и трето място за Рава. Провинцията Исламабад, Фейсалабад, Гуджранвала, Гуджрат, пето място Хайдрабад, шесто Дера Гази Хан, седмо Мултан, Котри, Азад Кашмир, девето Мирпур Хас и така и другия. В Великобритания първите 10 места Рейнс Парк, Бирмингъм Вест, Вимбълдън Парк, Чин Саут,
Молдрън, Бредфорд, Саут и Глазго. Регионални в Великобритания Мидленд, Норт Ист, Лондон A, Лондон B, Middle East. За плащане на чандата в Америка, Детройт, Централ Вирджиния, Норт Анджелис Ист, Йорк, Херцберг, Остин Норт и другите. В Германия локал имарат Хамбург, Франкфурт, Гросграу, Висбаден, Морфелден и 10 джамати Ройденбург, Нойс, Ройтберг, Русселсхайм, Кобленц, Hanau, Nida, Weingarten и Fulda. В Канада 3 имарати Калгари, Вон, трето място Ванкувър, 5 джамати Милтън, Джорджтаун, първо място Едминтън Вест, Саскатун Норт, Отва Вест. За децата в Канада 5 джамати Калгари, Норт Вест, Писвил Ист, Кобридж. Много пъти преди ви казах, че за децата, както в Канада работи, организирайки другите големите държави, също трябва да се обръщат внимание за тази работа и така трябва да работят. Искам да ви кажа за децата, те плащат само в вакфе дид, в Тарики дид не. Тази система е само в Бхарат, Керала, Тамил Наду, Джаму Кашмир, Телангана, Карнатика, Вест Бенгал, Панджаб, Уттар Прадеш, Махараштра и джамати на първо място Кералай, Каликат, Хайдерабад, Патапрям, Кадиян, Kanul Town, Calcutta, Solor, Bangalore, Chimgati и Vishnugar. В Австралия Мелбърн Саут, Rossett Hill, Montrite, Desert, Adelaide South, Brampton, Brisbane. Звучите другите имена. Както ви казах, в Австралия някой питал на мен, че има система за децата в Акведи, дали има система такава в Тарикеди и децата плащат, особено има тази система в Акведи. Нека Аллах благослови на всички, които харчат своите пари по пътя на Аллах, да увеличава техните пари и деца. И повече те трябва да жертват и да имат благословие. И след молитвите има невидимите две джанази. Първо джаназе господин Муслим Аслам Шад, Мухаммад Аслам Шад Мангла Сайб, 31 декември. Той почина, беше 71 годишен мъж. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той имаше болка в сърцето. Когато отиде в болницата, лекар каза, че той не е добре и така той стана в болница. Имаше сърдечен удар и пак повторно в болницата той има второ сърдечен удар. И когато има третия сърдечен удар, тогава той почина в болницата. Че въпреки че опитваха лекари да му помогнат, но той така почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия баща Хаджи Салим Мухаммад Мангла, той от едно село от Саргода.
майка беше Сахиб Биби. 1955 година неговия баща дойдоха 80 човека в Рава и влязоха в джамата в ръката на втория халиф. И Мухаммад Аслам Сахиб Шад Мангла, той също беше дете, 10 годишно. Основно училище той съвърши в своето село и след това той дойде в Талимул Ислам училище в 6-ти клас в Рава. Негова баща, който беше принципал за на коледж, той каза, че давам на вас едно връбче и той трябва да стане сокол. Така третия халиф каза, че той иншалла ще стане сокол. 61 година той свърши 10-ти клас и след това той МА Арби завършил от Панджаб университет. През 66 година до 80 година той като професор работи в Талимул Ислам коледж. И когато взеха всичките училища от джамата, държава взе 74 година. И когато местиха на Ахмадите учители от различните места, тогава той изостави тази работа и отиде при третия халиф и каза, че аз искам да работя само за религията. Тогава Хазур Рахимуллах каза, че елате при мен и да работиш в офиса на приват секретар. И след 3 месеца той стана приват секретар. 82 година четвъртия халиф той също стана приват секретар и до смъртта си той беше приват секретар на халиф в Рава. Когато четвъртия халиф дойде в Лондон, той също дошъл с него тук и 1 година работи тук. От 82 година до смъртта си той също беше секретар за системата на хилафът. И така и той работи различните места. 86 година до 15 година 2000 в Ансарула също работи. Заместник президент беше в организацията на Ансарула. Той имаше 6 момчета и 2 дъщери и жена. Нека Аллах да бъде с тях. Едно дете е мисионер. Втория Атик Мангла, сега той работи в медицина. Неговия зет каза, че той имаше много хубави атрибути. Винаги никога не притесняваше, не казваше за своите проблеми на другите. Денонощно той работеше винаги заради религията. Наистина той работи както трябваше. Винаги гледах, че той така работи. Неговия син Наи Рахмат пише, че за сутринната молитва той не само сам събуждаше и така и помагаше на другите те да се събуждат. И когато отиваше в джамията, взеше своите деца. Неговата дъщеря каза, че уповаваше в Бога и беше много силен човек. Никога не показваше своите проблеми на лицето и с езика и само пишеше за молитвата на халифа. Винаги пишеше за всичките за своите работи за халиф, за молитвата. Помагаше на бедните роднини. Санаха казва, че той имаше много добри качества и гостоприемлив беше, помагаше на другите. Никога не говореше за своята работа в къщата. И когато някой казваше на него за неговия офис, той се очудваше. Неговата санах беше дъщеря Аслам Барвана, който беше мъченик по пътя на Аллах.
че той много уважаваше на мен, на своя снаха, и когато имаше нещо в къщата, те също взеха нашето мнение от снахите. И Хазур казва, че това е много добър начин. Ако има такава нещо в някаква къща, това рай ще стане. Той имаше много обичаше на халифа. Доктор Масудул Хусейн Нури пише, че от 8 години, че много близо гледах на Мангла Сахиб, че най-повече гледах, че много търпелив, много добър морал имаше и нямаше омраза на никой, въпреки че беше болен от сърце, но отиваше в джамията, там се молеше с система, с халиф, имаше много хубава връзка. Башир Ахмад Сахиб каза, че работих с него 22 години и винаги с много помагаше на мен. И в Васим Сахиб, който е в офиса PS, той каза, че когато моята майка беше болна, много пъти питаше на мен за моята майка. Мирза Дауд Сахиб, той също каза, 24 години работих с него. Винаги помагаше на мен и когато някога ако се ядосваше, веднага той поправеше и беше много добър. Той имаше много качества. Ако той се ядосваше с някой работник, веднага прощаваше. Нашите тук работи Слим Зафар Сахиб, той каза, че имах много силна връзка с него, че никога не се ядосваше, винаги усмихваше. Таул Муджиб Рашид Сахиб, имам Джамия Лондон, казва, че имах много силна връзка с него. Когато бяхме момчета, работихме заедно в Худам Ахмадия и той много обичаше на халиф, че когато имаше програма Лика Мал Араб в МТА, много пъти четвъртия халиф искаше информация от него и той веднага изпращаше тези информации от Пакистан на него. Малик Насим Сахиб каза, той беше мотомуками, той каза, че бях назим в Рава. Каза, че имах катастрофа, че той каза, че има една катастрофа, трябва винаги да отиваме в Фейсалабад и да помагаме на тези хора. И някои болни хора се нуждаят от кръвта. Той каза, че първо да пиете чай. Мангла Сахиб каза, че хората умират, ние трябва да помагаме на тях. И веднага трябва да тръгваме. И той каза, че той беше болен, но с колелото той дойде в моята къща и така той каза на мен тези качества, които разказаха хората. Преди казах, аз мисля, че той имаше повече качества. Аз също имах отдавна връзка с него. Няколко време се учих от него в колеж, в Худам Ахмадия и Ансарулла организации. Работех с него. Когато бях Назир Ала от четвъртия халиф, тогава имах пряка връзка с него. Винаги подчиняваше и работеше с много добър начин. Изпълняваше своите задължения. И когато станах халиф, когато дадох работа, той толкова праведен беше, че много пъти той дойде в годишните събрания. Той работеше с другите работници. Никога не каза, че аз съм приват секретар, да трябва да седна отделно, но той сядеше с другите работници.
Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и да прощава на него. Амин. Второ джаназе Мохаммад Шер Джоия Сахиб, който е синът на Аким Сале Мохаммад Джоия Сахиб, в Белгия живееше. Той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той работеше там, се молеше, помагаше на бедните, много добър човек. Той изостави 2 дъщери, 3 синове. Усама Джоия, който стана мисионер от Джамия Ахмадия, Великобритания, сега работи като мисионер. Той не можа да отиде в джаназе. Той работеше. Той имаше рак и лекар каза, че той може да бъде жив за няколко дни. Усама Джоия, който е мисионер, той се върна тук и беше много притеснен. Но баща каза, че ти трябва да работиш заради Аллах. Не се притеснявай за мен, да отиваш за своята работа и върши тази работа, която е дадена на теб. И така той изпрати на него. И след няколко дни той почина. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая. И Усама Джоия, който тук работи за религия, нека Аллах да даде търпение на него. И той отпреди трябва да Аллах даде възможността повече да работи за религия. С благословите на Бога всичките мисионери, които останаха тук, те много работят. Нека Аллах да прави, че с преданност те да вършат своята работа, да имат сила, винаги да имат сили да вършат тази работа. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.